Господин Москов, каква е вашата оценка за представянето на отбора за есенния полусезон, а може би и за годината? Много е добра оценката за нашия отбор. През миналата година изиграхме една от най-добрите ни години, мога да кажа. Откакто аз гледам, не само занимавам с футбол и гледам, видях много положителни неща. Най-радващото всичко е, че с този млад отбор показваме много добра игра и много желание и ни се оплачваме в много мачове. Тия млади момчета изиграха страхотни мачове, красив футбол, който аз най-много държах да се играе. Дори и да губихме, както гледате, нашия отбор е второ нападение в групата, една от най-слабите защити, обаче това не ме притеснява. Аз винаги съм казал, че съм фен на матч 4-3, отколкото е 0-0. Какво можем да кажем за зимната подготовка? Какво предстои? Лагери, селекция евентуално? Събираме се на 8 януари. Тук цяло ще бъде на нашата база. Гледайте каква база имаме. То ще е срамно да ходим по други места, да се разкараме, да се лутаме, да търсим терени, къде да тренираме, къде да се подготвяме. И цяло ще е тук подготовката. Ще влезем най-вероятно в лагер. Имаме си страхотна база, хотелска част. Ще влезем тук сигурно за една седмица в нашата хотелска част. Ще тренираме предимно тук и Равда. Имаме изкуствени, имаме официален терен, Равда имаме терен, който може да ползваме, тренираме се, подготвяме се, предстоят 7-8 контроли. Тепърво ще уточняваме по проста причина, че аз искам отборите, с които играя, да са от А-група, защото за нашите футболисти е по-добра мотивация. Първенството в А-група ни е завършило и много хора ни са си направили програмата. Нови футболисти? Да, до този момент имаме двама нови футболисти, които още ще ги запазя в тайна. Двама опитни футболисти, ще ви кажа, че са бивши наши футболисти, които аз държа. Единият сериозен голмайстор на бивш на нашия отбор, завършва се в нашия отбор. Не искам да казвам имена, да правя спекулации. От чужбина ли се връща? Да, от чужбина се завръща. Това не е единият. Другият наш също бивш футболист, също добър футболист. Напускащият до момента е Стамен Бояджиев, вратаря, младо момче, което аз много разчитах. Но момчето по проста причина, че другият вратар правеше повече мачове, момчето иска да му се даде шанс. Напуска, търсим вратар. Взимаме тези двама футболиста, това е селекцията. Трима футболиста и най-вероятно и трима ще напуснат. Ще видим кой. Има интерес към наши футболисти. Няма да крия. Доста сериозен интерес от отбори от А-група, от отбори от Б-група, които са в челната тройка. Преговаряме с от клубовите и мисля, че най-вероятно и друг футболист ще напусне от нашия отбор посока А-група, но това предстои да стане ясно близките 10 дена. За изходящите, за трансфер или говорим за... Да, единият футболист ще бъде с трансфер. Това е ясно, защото той е... става въпрос за Иван Кулев. Има сериозен интерес към него от 2-3 клуба. Естествено, че искам трансферна сума, защото това с това момче го взехме в нашия отбор. Развихме го, вкара 8 гола, игра страхотно. Момчето, мисля, че клуба държи за поне най-малкото от уважение. Някой клуб трябва да даде някаква трансферна сума за това, което сме вложили с него. Аз съм казал не веднъж, че всеки един футболист, който иска да се развива, идва при мен, сядаме, говорим, договорите не значат нищо за мен. Така сме се разбрали с нашия президент. Пускаме го момчето да се развива, да отиде в А група, дори да е отбор в Б група, който се бори за А, пак за него ще е крачка напред. Нямаме цел да влизаме в А група. Затова, че ще е добре да такова. Другият футболист, нашия капитан Николай Костов е желан от много отбори. Както гледате, завърши сезона с 7 асистенции, с 7 гола и 13 асистенции, 10 защитник, което нормално отборите да го искат, лято също го искам, но той отказа. Не знам дали се съгласи, не съм говорил с него, защото не искам сега да му мъта главата след този силен негов сезон да се почини. Иска го отбор от тази група. Него е решението, ако реши да отиде, пускам го. Мисля, че служава, но мисля, че ще остане и при нас, той желанието му да играе при нас. Може би да е по-близо до мен, не знам. Как ще коментирате ситуацията в бургаския футбол? Винаги Бургас е бил водещия град тук в региона, сега се получава точно обратното. Аз се коментирах тази ситуация много по-рано. За много хора бях лош, еди скъв, не разбираш, не е негова работа, но всеки един гражданин на Бургаска област, къв се чувствам аз. Право казах тогава, че предстоят пагубни неща, не ме послушаха. Сега да много послушат, за мен трябва да се направи стадион в Бургас. Не да се иска лазур, има някаква неснота в този лазур, не се знае на кое, що е, кредит, не мога да ги оправя. Решението е едно. Кмета излиза и прави нов стадион. Това е за мен. Както ние имаме стадион, както Созопо има стадион, както Поморие има стадион, кмета на Бургас е дължен да направи стадион. Не само той, всеки един кмет на такива големи градове е дължен да направи стадион. Трябва да се направи стадион, трябва да се направи 2-3 терена, за да може да се практикува футбол. Няма ли стадион, правим ли нещо изкуствено, без стадион, без дом, всеки един отбор е обречен. Искам Бургас да има футбол. Аз съм фен на бургаския футбол, държа да има футбол, защото за нас
градовете около Бургас, ще е по-добре нашите футболисти да ходят, да са младите, да ги обиграваме, да отиват да играят в А група. Ето пред вас призовавам кмета, няма да влезе в тази кауза да се върне стадион или нещо. Моята кауза е, господин кмет на Бургас, който аз много уважавам и знам, че е сериозен човек, построете стадион на Бургас. Той няма да е на Бургас, той ще нанесе Брасозоп по Поморя, Ахилой Каминар, на който ще да е. Той ще е на Бургас, за да може аз, като свърши моя матч в събота, в неделя да отида да седна на един хубав стадион, да закарам детето си, да платя един билет от 5-10 лева, да седна в един нов хубав стадион и да ми е кеф да гледам футбол от тази група. Ако това го направи, мисля, че има, ще има много хора, които такива като мен, които те са по-важни за развитието, които могат да си позволят да отидат не само да си платят билета, да си купат тениска на отбора, да си купат чалче. Това е развитието на футбола за мен. Истински. Бургас трябва да го има това.